Айде, брачет, айде да тръгваме за Кърджали, паля мотора. Здравейте, скъпи приятели! Идваме на 14 юли от 20 часа в летен театър Арена Спартак, любимия ми град Кърджали. Искам да благодаря за поканата на община Кърджали и новия ви кмет, господин Ерол Мюмюн, и благодарим всички на нашия приятел Керши за генералната подкрепа, за да можем заедно да се насладим на песните на група ЛЗ и на тези сладури Жорко Мамалев, моята група с прекрасни музиканти Теди, Дичо, и ви обещавам огромна порция смях. Голяма история ще бъде! Чакаме ви! Айде, ни паля мотора, да тръгваме! Качвай се! Качвам се! Ти ще кажеш! Кърджали!